се до Sky. Сега ще ми изпише. Така ето някои абонати. Master World и готово с всичките снимки. Сега ще се запознаем. Сега няма да ги гледам, защото ти записвам видеото, което е 3 минути. Да го видиш видеото. После ще ти покажа още 2 клипа, защото са много готини тези 3 клипа, които ще ти спратят. 3. Ще затворя за малко и се започна. Не. Абе ще се обадя, когато са готово видеото, ако искаш. Извиняй, то като се обадиш отново, то трябва да запусти камерата. Бързо ще трябва да покажа. Тритото. Менгъл. Трябва да видиш Менгъл след това. Те са кръстили, че да се шегуват. Щом са... След третото клипче трябва да е Jumpscares, но аз ще го направя в едно общо клипче, така да кажа. Общо. Фантом Бони. Ето сега ще гледаме Фантом Бони. Нашето Фантом Бони. Аз също ще правя с Jumpscares. Също има Jumpscares тук в Туи, в което после ще пратя. И номер 1 би трябвало да е Golden Freddy. И сега Golden Freddy, който си точно до тебе се вижда като... Той черен бе, що така бе? Сега тук ще снимам тези 3 клипа и ще ги изпратя с удоволствие, да? Не знаеш, няма ги видя сега, защото сега... 1, 2, 3, 4. От първа до четвърта място. Браво, изпрати го, но няма го гледам сега, защото трябва да снимам клипа. И ще го изгледам с удоволствие. Следващия клип е Springtrap 20 и Error 20. Да видиш какво ще бъде. Да, само изчекай. Окей, се чува. Много интересно е. Добре. Сега ще снимам. Около че 1 минута, защото това не ще да бъде направо. Какво, мамо? Моля? Шизам. Шизам, де? Малко те да намаля.
Ти в момента чуваш ли, че се чудя? Или не? Вау, и на камера екзит там ходя. И с последния клип. За да може да се отдъхне човека. Да може да гледа друг клип. Екстра ли беше екстра? Не знам. А то двама са спринг траповите. Много странно. О! Едното прави малко по-различно на главата. Но едното те и другото е малко настрани. Два вида jump scares. О, тиката. И сега Фоксито ще ми скочи. И сега Фоксито. И Фантом Фредито. Фредито сега ми показва. И Бомбой, който направо се отваря устата да ме изде.